Тема ще отпадне ли фигурата на главния прокурор у нас и колко спешни са промените в Конституцията за справедливо работеща съдебна система. Реформите и трусовете във Висшия съдебен съвет коментираме с доктор Иван Брегов, юрист и правен експерт от Института за пазарна економика. Здравейте и добре дошли. Добър ден, привет. Да започнем първо с доклада на Европейската комисия и с това, че тя поиска да се прекрати наблюдението върху върховенството на закона в България. Даваме ли сигнали, че правим добри стъпки? Сега, от към съдебна реформа. Първо е предложено на съвета да разгледа по един или друг начин отмяната на доклада, който беше приложен с договор за присъединяване на България към Европейския съюз. Този доклад през годините имаше положителна роля, когато трябваше да насърчава определени действия в страната ни. След това бавно и полека неговите критерии бяха размити и в един момент той се превърна просто в един инструмент на администрацията, без да има свой особен ефект. Важно е да подчертаем, че отпадането му е свързано с въвеждането на ежегоден доклад върху правосъдието във всички страни членки на Европейския съюз, така че по един или друг начин това е знак, че си ставаме равни с всички останали в Съюза. Проблемите, които са по един или друг начин идентифицирани в този доклад, се пренасят в ежегодния доклад на Европейския съюз за върховенството на правото. Разбира се, може да се каже, че това е една положителна новина. Добре е да сме равни с останалите и по един или друг начин това е повод за гордост.